Опа, пичове, здравейте в новото видео. И днес ще играем Майнкрафт, сладката Майнкрафт. Ако искате да си я изпълните, пишете сладката Майнкрафт. Ще ви излезат много такива сладки Майнкрафтки. Днес ще ходим на лов. Да. Браво, Джони! Напишете в коментарите как да го кръстим. Не знам, ще си го наричам за сега Джони. Джони, време е да си лягаме, къде не е къщичката. Изгубили сме се. Не. Трябва да намалим сълцето за. Я ти ми дай. Добре, Джони, дай. Аз право. Другото. То ще го би. Лягай си на неговото. Лягай. Джони. Как трябва да си лягам. Хора, това е много... Ето го, Джони лаша. Не, момче, иди. Джонка, направим сладката да одим. Искам да ги убиваш. Чудесно. Браво, бе, Джони. Най-доброто куче на целия свет. Ето